Днес ще разгледаме нещо, което много от вас пожелаха да направя, а именно ревю на ето тази ретро гейминг конзолка от Temu. Още с отварянето на кутията се вижда, че устройството е насочено към хора, които искат нещо компактно и лесно за носене. В комплекта обикновено получаваме самата конзола, USB Type-C кабел за зареждане, memory card с предварително инсталирани игри, скрин протектор при някои от версиите и кратко ръководство. Една от най-силните страни на тези handheld конзоли обикновено е IPS дисплеят. Цялото видео може да намерите в каналът ни, гледайте го и разберете дали си заслужава.